Появи се момент в живота ми, който не беше просто скандал, не беше просто умора, със сигурност не беше поредната спънка, която можех да реша с повече воля. Това беше момента на абсолютния ми системен срив. Деня, в който моята операционна система падна на 1% и тялото ми физически отказа да финансира повече илюзията за праг 2.0, в която отчаяно се опитвах да повярвам. Днес насочвам фокуса към една много болезнена и тиха война в собствения ми дом. Войната на когнитивната несъвместимост. Какво се случва, когато екстравертната интуиция, моя ум, създаден за хаос, иновации и свобода, се опита да изгради живот с интровертната сензорика, ума на моята съпруга, която оцелява чрез абсолютен ред, правила и микроменеджмент на миналото. Добре дошли в епизода за синдрома на емулатора, цената на моята индивидуация и защо понякога най-големият акт на любов е да откачиш локомотива от вагоните. Аз съм Боги, това е света в нас. Нека първо започна с една брутална истина. Аз наистина повярвах в мита за брак 2.0, в иллюзията на модерната психотерапия, че въпреки че сме структурно несъвместими и пълни противоположности, може да се допълваме и да бъдем мощен парен локомотив. Стига просто да ходим на терапевт достатъчно дълго, да комуникираме по-добре и да правим повече компромиси. Мислехме си, че ако просто монтираме правилните предпазни клапани в нашата железарска работилница, ще изпуснем налягането с остър звук, свирката на влака, преди котела да се е пръснал и така ще се движи света напред. Но снощи разбрах най-тежката истина на физиката. За да работи един такъв двигател, огънят трябва да бъде постоянно ограничаван, затварен и контролиран в пещта, за да не се стопи метал. Парният локомотив не беше нашето спасение. Той беше най-сложният и изтощителен затвор, който моето его някога беше конструирало. Проблема не беше в комуникацията ни, а в нашият базов код. Моя архитектурен профил на ENTP. Двигателя ми е нуждата да летя над гората, да виждам голямата картина, да хаквам проблеми и да действам автономно. От друга страна беше съпругата ми, ИСФДЖ. Нейният свят беше микроскопа, детайлите в кухнята, предвидимостта, спазването на традициите и онзи си тефтер, в който старателно се записваше всеки мой емоционален дълг, всяка неспазена рутина, всеки път, когато не съм я приоритизирал. За да съществува мир в нашата къща, аз трябваше да се превърна в контейнер. Трябваше да стартирам така наречения емулатор, програма, която превеждаше моя естествен свободен код на нейния език на сигурността. Но емулирането на чужда операционна система изискваше от мен огромно количество жизнена енергия. Всяко преглътнато негодование, всяка изтърпяна прехвърлена вина, всяко извинение за това, че просто съм себе си. Всичко това гореше процесора ми. Една изключително специфична причина за нашия финален взрив е решението ми да взема приятелка от летище. Това нанесе огромен удар върху съпругата ми, която се почувства пренебрегната, огорчена и наранена, задето съм приоритизирал нуждите на друг човек. За мен, на човек се помага, когато има нужда. И това нямаше нищо общо с съпругата. Но в тази екосистема, моя огън винаги се превеждаше като заплаха за пожар. И тогава дойде деня на срива. Тялото ми е преминало през дълбок стрес, пост, кето диета, пълнен с адреналин, просто каза край. Спирам достъпа до ресурси. Последва кинетичен взрив, счупен гейт, задръчната врата, обида към съпругата ми. Това не беше просто сляпа агресия от моя страна. Това беше тялото ми, което чупеше клетката, за да си поеме въздух. След като излях агресията си и изревах очите си, поех пътя към летището. Сам, наранен и огорчен от реализацията на нашата трайна несъвместимост. Когато системата ми прегря, так му тръгвах. В тези 5 часа зад волана, в тишина, нямаше обвинение, нямаше пасивна агресия. И точно там на асфалта, свидетеля в мен се събуди. Ако погледна този момент през обектива на Карл Юнг, видях смъртта на своята персона. Моя Зевс, силният мъж, който трябваше да удържи всичко. Емоциите на жена си, нейните желания и иллюзията за красивото сплотено семейство тотално капитулира. И точно тази капитулация пред хаоса започна истинската ми индивидуация. Вчера прочетах в глава 14 от Евангелието на Лука един безмилостен протокол за радикална деконструкция на привързаностите. Там се казва, че царя преди да отиде на война трябва да пресметне ресурсите си. Този текст е нанасене на хирургически удари върху нарцисизма на персоната, илюзията за социална заетост и племенната матрица.
Логоса провокира фарисеите, като в събота лекува човек с воднянка, тежко отичане на тялото. Психоматично това е егоинфлацията, системен едем, предизвикан от хроничното активиране на симпатиковата нервна система. Тялото задържа течности като кортизолова реакция и защитен буфер срещу вътрешна заплаха заради ригидните правила на суперего. Логоса сваля охраната, което позволява на лимфната система да се изчисти. Наблюдавайки как гостите се борят за първите най-почетни места на трапезата, той ни дава алгоритъма на обръщането. Който въздига себе си, ще се смири, а който смирява себе си, ще се въздигне. Това е оцеляващия нагон на персоната. Нуждата от външна валидация, където статусът е заместител на автентичния вътрешен център. Според закона за компенсацията на Юнг, колкото повече несъзнаваното ти се чувства нищожно, толкова повече персоната ти се опитва да заеме грандиозно място в обществото. Последва и притчата за голямата вечеря. Самостта или източника генерира квантово събитие на интеграция, но поканените гости започват да дават логични социални оправдания. Един е купил нива, другия волове, трети пък се оженил. Това е екстравертираното его, напълно хипнотизирано от потребностите на Маслоу. Мозъка или базалните ганглии и стриатумът предпочита познат краткосрочен допамин пред масивния невропластичен стрес на трансформацията, рационализирайки съпротивата си чрез важни задачи. Тъй като персоната отказва поканата, домакина се разгневява и заповядва да доведат от улицата бедните, сакатите, слепите и куците. Това е интегрираната сянка и маргинализираните субличности по Асаджоли. Индивидуацията често се случва не чрез безстоящия ни интелект, а чрез разпадането ни, когато най-счупените части от нас са принудени да търсят храна от източника. Кулминацията е най-радикалното изискване. Ако някой дойде при мен и не намрази баща си, майка си, жена си, децата си, братята си, та дори и собствения си живот, не може да бъде мой ученик. В гностичната психоанализа това не е емоционална омраза, а абсолютна диференциация. Ти не можеш да останеш автономен свидетел, ако продължиш да генерираш решенията си, базирано на това, какво ще изисква племето. За да се отделиш от биологичната и епигенетичната матрица, трябва буквално да деактивираш старите невронни пътеки, изградени през детството, които крещят "почини се, за да оцелееш", предизвикайки биохимични симптоми на чиста абстиненция. Да пусна илюзията за парния локомотив беше точно тази война срещу старото ми аз. Означаваше да спра да плащам данък надежда със собственото си здраве, за да направя трезва оценка на енергийния разход за предстоящата егосмърт. И точно тук, в най-тъмния част на нощта, когато ми взе най-тежкото решение, решението да пусна, се случи квантовия скок. Огромната синхроничност. Екрана ми светна, имаше известие. В същата тази нощ, в която моят контейнер официално отказа да функционира, един друг хаотичен, неразбран и често критикуван от света ADHD ум покори върха на Европа. Дара, с която делим една рождена дата и едно място на раждане, спечели с песен, наречена Бангаранга или бойния вик на бунта. Оръжието на хаоса срещу ригидната матрица на нормалността. И в мига на абсолютния си триумф тя благодари на Бог и на квантовата физика. За мен това не беше просто съвпадение. Това беше Вселената, която ми връщаше ехото на моето собствено решение. Тя ми потвърждаваше, че когато спра да се извинявам за природата си, когато спра да се опитвам да превърна хаоса си в екселска таблица, заради чуж комфорт, започвам да генерирам чиста, съзидателна реалност. Ако си мислите, че синхроничността спря до екрана в колата, грешите. В архетипния свят на подсъзнанието и квантовата физика на събитията няма нищо случайно. Ние се намираме точно прозореца на едно такова архетипно събитие. Днес е 21 май. По православния календар се отбелязва абсолютния връх на триумфа на Логоса над гравитацията и хаоса. Възнесение Господне. Тази година Спасов ден съвпада и с празника на Свети Константин и Елена. Събирането на тези символи в един създава невероятно мощен код, който резонира директно с процеса, през който минавам в момента. Възнесението се случва точно 40 дни след разпъването, така както аз реших да заключа подкаста за 40 дни и да направя допълнителен пост. В Светото писание, в Деяния на апостолите се казва: и като изрече това, докато го гледаха, той се възнесе и облак го подхвана и скри от очите им. А в Евангелието от Лука отдели се от тях и се възнесе на небето. През тези 40 дни
Логос е на земята, но бъдете внимание на детайла. Той не се опитва да поправи Римската империя, не прави компромиси с фарисеите и не се опитва да създаде кралство 2.0, за да угоди на очакванията на хората или да спаси системата отвътре. Неговата мисия в този формат е завършена. Той се отделя от материята и побеждава гравитацията. Гравитацията в психологията е онова, което тегли надолу. Тежестта на миналото, битовия микроменеджмент, кармичните задължения и гилтриповете на ИСФГ матрицата. Моето собствено възнесение е точно този акт на откачане на локомотива. Аз спирам да се опитвам да спася една неработеща земна матрица и се издигам обратно към своя автентичен, първичен източник. Свети Константин и Елена. Свети Константин и Елена. Една трансформация чрез огън и изграждане на нова земя. Това не е просто празник на един император и неговата майка. В българската традиция това е деня на нестинарите. Абсолютната трансформация чрез огън. Те влизат в транзит на пълно осъзнаване. Състояние на абсолютен свидетел. С тета вълни на мозъка. Изстъпват боси върху свещената жарава, излизайки без нито едно изгаряне. И как се преминава през това? Ами като не позволяваш на ума си да захапе куката на паниката. Когато свидетеля в теб е буден, ти можеш да прочетеш обвинителното съобщение, да чуеш тъжната песен и просто да оставиш телефона. Ти стъпваш върху въглена на вината, но отказваш да го пуснеш в нервната си система. Избираш радиомълчание пред изгаряне. Но за да не изгориш, ти трябва и нова земя. И тук идва кода на архитекта. Самия Константин Велики. Представете си визионер, застанал пред една империя в абсолютен разпад. Разкъсвана от вътрешни битки, точно като моята психика беше разкъсвана между дивата ми автентичност и изцеждащата роля на контейнера. Стария Рим е бил задушаващ, пропит от ригидни традиции и сенатори, които записват всяка грешка в своите тефтери. Логичният, но изтощителен ход би бил да се опита да се създаде Рим 2.0, но визионера прави най-радикалните ходове. Пред най-важната битка логиката диктува, че Константин ще загуби от старата утвърдена система на максейници. Тогава той поглежда към небето и вижда кръст от светлина с надпис In hoc sino vinces. С този знак ще победиш. За моя когнитивен профил това е триумфа на екстровертната интуиция. Това е момента, в който спирам да слушам правилата на махалата и се доверявам на едно внезапно, дълбоко, квантово прозрение. Снощи аз видях своя знак на екрана с победата на Дара. Константин нарежда този нов знак да бъде нарисуван върху щитовете на войниците му. Константин осъзнава, че Стария Рим не може да бъде поправен. Той не остава за семейна терапия с Сената. Събира ресурсите си, обръща гръб на руините и създава изцяло нова столица на чисто място – Константинопол. Това е абсолютната демиелинизация. Вашия Константинопол може да не е дворец. Може да е просто една неета стая в споделена къща. Една тактическа база, стратегически позиционирана на 5 минути от училището на детето ви. За външния свят това вероятно изглежда като отстъпление. Но за един ум, който има нужда от свобода, тази стая е огромно и луксозно пространство, защото в нея няма микроменеджмент. Няма постоянно поемане на чужда тревожност. Няма кое те съди къде си оставил чашата си и кое си забравил да измиеш. Това е чисто платно. Тя е доказателство, че можеш да бъдеш добър баща, без да се налага да бъдеш заложник в чужда кухня. През 313 година Константин издава Медиоланския едикт, с който прекратява преследванията срещу християните. За мен това е края на преследването срещу собствената ми природа. Години наред съм позволявал моят автономен, хаотичен дух да бъде съден чрез вменяване на вина, манипулация и емоционални дългове. Едикта на Константин е моето вътрешно решение. От днес нататък моята автентичност е легална. Аз повече няма да се извинявам за това какъв е моят код. И сега за майката и истината, Света Елена. Празника винаги се чества заедно с неговата майка. Исторически тя отива в Йерусалим, разкопава тонове пръст, премахва езическите храмове и фалшиви илюзии, за да извади от дъното истинския кръст. В юнгиански план Елена е символ на интегрираната анима, вътрешната женска енергия на интуицията и дълбочината. Докато мъжката енергия гради новата структура, вътрешната интуиция копае дълбоко под руините. Това са месеците на фастинг, на терапия, на болезнено пресмятане на цените, на болезнено пресмятане на цената. Разкопах илюзията, създадах архитектура на празнината и намерих единствената, макар и болезнена истина. Ние сме две несъвместими операционни системи. И това е окей.
Това е истината, върху която се гради свободата. И тук реалността се изкривява в абсолютна поезия. Точно в този времеви прозорец ми предстои ключова сесия с потенциално новия ми терапевт. И познайте как се казва той? Константин? Това не е просто график. Това е направо вселената, която въвежда архетипа на Константин Велики физически в живота ми, за да помогне за прекратяването на моята вътрешна гражданска война. И тук идва и деня на шофьора. В българската история Спасов ден е официалният ден на шофьора и на автомобилиста. Къде се събуди моят свидетел? Къде ми взе най-тежкото финално решение да откачи локомотива? Ами в моята капсула, зад волана, по време на 5 часа шофиране в тъмното, докато държах контрола над собствената си траектория. Все едно вселената ми даде празник, посветен на човека зад волана. И този ден ще отбележа точно това. Края на един почти 14 годишен курс, в който съм дърпал тежка композиция по чужди релси и началото на моето автономно движение. Празника на човека, който пуска контрола над това, което не може да промени, и поема контрол върху единственото, което има значение – собствения си волан. Раздялата с моя брак 2.0 боли. Боли жестоко, защото ума ми реже една дълбока симбиоза като остър нож. Интелекта ми веднага се опита да ме върне обратно с въпрос: ама не моля просто да има някакъв начин? Моля да запазим семейството, което с толкова труд градяхме. Но свидетеля в мен знае истината. Доли милиардите на Кани Уест не можаха да спасят неговия хаос от микроменеджмента на Ким Кардашиан. Дори 10 години терапия не спасиха Скот Дисик от гилтриповете на Кортни. Когато софтуерите ни са написани за различни вселени, любовта не е да насилваме да живеем в една. Любовта е да се пуснем, за да може всеки да намери своя собствен кислород. Днес не се опитвам да бъда силен и спирам да анализирам. Позволявам на емоциите си просто да минат през мен. Наистина скърбя за една красива илюзия, която бях изградил, но няма да се върна към нея. И за да интегрирам и за да продължа напред, първо спирам да се опитвам да доказвам на обкръжението си колко съм успешен, интелигентен или духовен. Наблюдавам импулса си да взема най-доброто място в разговора и съзнателно избирам смирението, за да пестя енергия. Спирам да използвам кариерата, подкаста, децата и ежедневния стрес като щит, моите волове и ниви, за да отказвам поканата за дълбока вътрешна работа. Разпознавам това като защитен механизъм на егото. Каня се катите. Спирам да се опитвам да седна на масата на самостта само със своите шлифовани качества. Довеждам там своята депресия, своя срам, вина и своите провали. Те са истинските гладни гости, които източника иска да нахрани. Също така понасям вината, че съм разочаровал статуквото. Ако не съм готов за болката от его смъртта, няма да започвам процес, защото връщането назад по средата генерира най-тежките психози. Аз съм безмилостно честен със себе си. Автентичността винаги побеждава накрая. Защото това е единствения код, който не изисква батерия, за да бъде поддържан. Аз съм Боги, това беше Светът в нас. До скоро!